Искам специално да обърнете внимание сега в момента, този, който е спрял тук на аварийни, на непрекъснатата линия в зоната на кръстовището. До него е патрулката, ето виждате. Този пречи на хората да се престроят за завой надясно, ето в случая и аз, този, който беше паркирал там. Патрулката се минава покрай него, все едно няма нищо. Това даже не се отчита като нарушение или като нещо друго. Въобще, ето ще го пусна още един път да го видите. Обърнете внимание, това е пазара Люлин. Ето, патрулката, ето това е патрулката. И до нея този е спрял на аварийни, а даже и този зад него без аварийни. В зоната на кръстовището. Патрулката си минава и си заминава, отиват да си пият кафе, да си гледат приятно вечерта. Това е гамчо от КАТ. А другия гамчо, който е спрял там, той най-вероятно си вози и детето вътре. И то свиква, че това е нормалното спиране. Това няма как да се подобри тази държава.